днес ще седнем да помислим над въпроса: защо не снасяме яйца? Въпросът ни е изпратен от Марина. По отношение на стратегията си за размножаване, организмите се делят на две групи. Така наречените кастратези, или такива, които имат по-малобройно поколение, за което полагат по-големи грижи, и арстратези, такива, които имат многобройно поколение, за което полагат малко или никакви грижи. Яйцата са доста подходящи за организмите, които имат голямо поколение, за което не полагат грижи. Тъй като, грубо казано, просто ги снасяш и ги забравяш. Ние от друга страна, хората, сме може би най-големите кастратези. Ние полагаме огромни грижи за поколението си. И много дълго време. Ако снасихме яйца, нашите деца, които и без това дълго време са в едно наистина безпомощно състояние, биха се излюпвали още по-безпомощни, а отделно и преживяемостта би била по-малка. Да разгледаме птиците като контрапример. Птиците полагат грижа за поколението си и въпреки това снасят яйца. Да, обаче, им се налага един от родителите да мъти тези яйца. Докато, ако това не се налага, той можеше да върши нещо полезно през това време, например да събира храна. Ние не снасяме яйца, защото те не отговарят на нашата стратегия за грижа за поколението. Ние не снасяме яйца, просто защото сме открили еволюционно нещо по-добро. Плацентата. Това е отговорът. Благодаря. Този епизод се осъществява благодарение на Logitech, които създават своите продукти, за да работите по-лесно, по-удобно и с повече фокус навсякъде. Не пропускайте да разгледате премиум серията MX мишки и клавиатури, с които животът е по-лесен. Повече информация ще намерите в описанието на видеото ни. Изпращайте ни без притеснение въпросите си по някой от следните начини. В онлайн формата от линка в описанието. Като аудио или видеозаписи на лично съобщение на страницата ни във Facebook racio.bg. Или на имейл info@racio.bg. Ако харесвате това, което правим, абонирайте се за канала ни в YouTube. Можете и да ни подкрепите в платформата Patreon. И не забравяйте, няма глупави въпроси.